Украина и проруските сепаратисти в Донбас се обвиниха взаимно за нарушаване на примирието и за ужесточаването на атаките срещу техните сили. Украинската армия съобщи, че трима войници са убити и трима ранени в боевете през последните 24 часа. Един от войнослужащите е загинал при артилерийски обстрел от страна на бунтовниците близо до село Новолуганске. Свидетел разказва, че украинските сили са отговорили на огъня. Военните командири на сепаратистите обвиняват украинските войски в употребата на артилерийски оръжия, с които са атакували техни позиции за пръв път от нова година насам. Конфликтът в източна Украина все още няма решение – като въпреки натиска от западните сили срещу руския президент Путин, боевете се ожесточават с множество жертви и от двете страни.